Искаме да направим играта с магнити още по-вълнуваща. Затова в WizKid вече ще намериш Kinderly, брандът, който направи автентичния магнитен стикер за стена. Днес ще направим един анбоксинг и ще залепим стикера на стената. Разликата между Kinderly стикера и всички негови китайски реплики е, че той може да променя локацията си до 3 пъти без щици за стената или вратата, на които го залепяте. Също така, той е с по-голям размер от повечето негови подобия – 95 на 75 см. Имайте предвид, че когато махате отзад найлона, показваме от тук, но не се лъжете, че трябва сега целия да го махнем, а по-скоро по този начин издърпайте и махнете само в долната част. Защото е хубаво да залепим стикера отдолу нагоре и да махаме найлона нагоре с залепянето. Така че ето по този начин сега почваме да лепим. Та шпателата сега започваме по този начин да изкарваме балончетата. По принцип съм виждала, че ето така го правя по-скоро нагоре, за да излизат и с лек натиск. В комплекта на Kinderly ще намерим и 2 броя тебешири с магнитна поставка за тях. Готови сме за игра! Чакаме ви на wizkid.bg.